Продължаваме, братлета. Виждате какво става, пътя не е лек. Разстоянията са много големи. Ама, като се хванеш да танцуваш с дявола, не можеш да се пуснеш веднага. Трябва да чакаш да свърши песента. Така е. Айде, братлета, давай. Сега, давай да влизаме. И предния път стигнах до Туй У, излязах. Сега влизам, разривам и докъдето мога. Ако мога да стигна до ужасната пещера, ще е добре. Ако не мога, там някъде предверя, ще видим какво ще стане, докъде ще стигна, ще има ли уширение, няма ли, пак ще вървя като гламав напред-назад, ма ще видим какво ще се случи. Добре. Сега, давай да влизаме и да я мятаме, защото аз сега ще взема прожектор. Ама, не ми се влизаме тук аз още. Предния път ти казах, че на този място не ми се влиза навътре. То е много дълбоко и тясно, не знам. Ти сега заради тези дет ти казаха, че, че има джинови духови и ти вече за той. Сега, по-добре. Просто не го чувствам място. По-добре, по-добре стой тук, защото ако стане нещо, да има някой вънка, нали, да такова, що ако влезем двамата, днеска сме само двамата, ако влезем, няма да има вънка някой, който да, нали, да такова за нещо. Добре, както и да е. Сега, аз взимам прожектора. Ама с кого ще снимаш ти вътре? С кого ще снимаш вътре нещо? Телефона, бе? С телефона, бе. Къде ще снимам с телефона? Добре ли, искаш телефона? Ли? Телефона ще снимам. Искаш ли ти дам и с камера портативната, да, за всеки случай, ако се наложи нещо. Ако е с каската ли? Ама ако е с каската, ще ударя някъде и ще я щупя, защото вътре предния път, като минава, много тясно. Нагоре-надолу, да, скали, да. Мали, ще я шибна и ще я щупя и ще... Ще дам тази другата, дето е... дето аз снимам с нея. Тя е по-лекичка. И ще навим долу едно такова, като... Дай. Чакай да ти дам това нещо. Ще можеш да я поставиш някъде, ако се наложи на земята. Да. Ето, зави го това. Добре. Там отдолу се разтварят кръчетата. Ясно. Добре, знаме. Така. Пускане, мускане, спиране, добре. Ама чакай да е такова, защото няма мога да я нося така. Да. Ама трябва да направя, да не взема да я начупя, ще стане една дандания, да не ти говоря. Къде да я сложа? Хубаво, добре. Е. Сега. Ами... ще направим и така. Взимам, ама той пък с единия прожектор само няма стане. Добре. Сега чакай. Съвключвам се. Взимай ми якито. Айде да взема другия прожектор. Взема другия такова. Така. Е, ти за мачетето не имаш място. Взимам го. Взимаш ли? Взимам го. Така. Взимам. Сега чакай. Ами, спи сега. Я... Дай.
взимам и влизам. Сега, няма да ме чуваш, няма да ме виждаш, няма нищо. Сега може да отнеме доста време. Може да отнеме час, час, пълна, два, да не се щастисваш. Телефона сигурно вътре няма да можеш да звъниш. Няма да има обхват, но мисълта ми е, аз не мога да нося камера и да снимам. В едната ръка мачете, в едната прожектор, другата камера. Сега ще направим друго. С другия прожектор тогава ще вляза. Този ще го оставя като стационарен, ако нещо такова тогава. А пак ще взема другия. Така. Виж, дай да се разберем за един час, примерно да си вътре. Еми... Защото... Еми, аз не мога да кажа колко съм вътре. Еми, ще гледаш около един час и да излезеш. Сега плюс-минус 10 минути, ама поне да знаем да има някаква ориентация. Ако се забавиш повече време, вече се вземат някакви мерки. Еми, аз сега ще такувам. Аз ще взема... С прожектора ще гледам да държа и телефона, и прожектора. И така. Или пък ще държа прожектора и мачетето в едната такова, а пък другата ще държа телефона или камерата, който стане. Тиксо взе, нали? Да. Ако се наложи да слагаш на телефона, а това на прожектора да го сложиш на камерата да ти сниме. Да, точно така. Добре. Ай, влизам аз навътре и който стане. Тръгвам по прохода, братлята, обаче толкова е тъмно, че само се вижда точката на прожектора. Просто няма какво да ви опиша, постоянно той лазене, тез на колене, препълзяване, те скали. Топло е много, тук задушно, има и лека влага така, много трудно се диша и вижте за какво става въпрос, откъде се преминава. С годините, преди много години, може да е било по-проходимо, обаче с годините земетресения, свлачища, това, вижте за какво става въпрос, каква пътека, по къде се върви. Често пъти някой казва, сложи камерата на каската, нами колко пъти пробваме, ще щупим камерата, нямаш, навираш се, камерата стои отгоре на това, удря се камерата, камерата не е ефтина, да се чупим камери, да се чудим после какво да ги правим. Опитваме 1000 варианта, ама ни така, ние нищо не става. Зато и почваме. Много, много е трудно. Абе, продължавам напреде. Искам само да виждате през какво става въпрос, къде се минава и колко трудно е това нещо въобще за. Не знам как да стане по-това, по-лесно не може да стане. Минаваш, стъпваш тук в тези такова дупки, работи, но самият проход е жесток за преминаване, през много такова, някъде едва са такова, едва са проверам чудеса, ако ден на мина. Еми, продължавам напред, а пък... Много е такова. Трудно е тук в това просто... Най-лошото, че е около
около тебе вижда се само точката на светлината на прожектора. Всичко друго, което е много, много трудно. Просто няма никаква видимост на нищо, не знаеш къде ще се удариш и какво ще направиш. Не мога с мене в такава светлина да взимам голяма лампа да я влача с мене, защото или ще я начупя, или ще това. Имам няколко прожектора в мене, но това нещо не може да светиш с това. В едната да държиш мачетето, другата да светиш, защото ако не държа, ако не държа мачетето, пък друго ще стане. Не знам какво има пред мене. Змии може да има, хищник може да има срещу мене. Не мога да направя такова. И така е. Малко зор работа, ама доста е дълъг. Дълъг е този ход. Вижте откъде са. На трудна работа. Да се пролази, да се мини. Дедам откъде мога да го премина. Камъри нападали, така е. Някой път е трудно. Няма как, така ще. И с този телефон, колко пъти стана, колко пъти го удрям, такова най-накрая ще го натуша цели. Не може камерата. Камерата няма как ще. Кюрлите съм тук, зато и гледам с телефона. Да светя с това и да снимам с телефона колкото мога напред. Някой път отивам до някъде и се връщам, отивам и се връщам. И няма как. Идваш ли? Да. Ко правиш, бе, човек? Нали казахме около час, вече час и половина, близо 2 часа да няма. На место съм камерата, тука стои, чакам такова. Аз да нямам часовник, да гледам сега телефон, снимам, ще гледам телефона с камерата, ама какво да правя? То много нещо вътре, това е трудно е. Нищо не мога да такова. Ко става? Как е? Има ли нещо интересно? Там, докъдето стигнах, има едно уширение в такова, много има зачистене. Много ли влезе навътре? Доста навътре съм влязал. И камерата снимах там, къде стоях да говоря. Е, къде ти той стойката. Ама, Нина, това снимах и на телефона снимах. Ама, става въпрос, че... Какво снима? Ти що се забави да ни разказва някоя история вътре? Не, просто нали, исках да разкажа там вътре на място, както е. Ти стоя вътре да се нали... снимаш, че разказваш някакво нещо ли? Еми да. Ми сложих камерата да почина, ти кой искаш? Аз се убих от пълзение, от вървение, от такова. Чакам, защото зато и не се разбрах, че разказваш. Никой не ми останаха, ни нищо, то лазиш такова, тако мислиш. Чай да видя, какво си снимал. Каманаци, виж какво трудно се върви, проходът е тесен. Лазиш отгоре минаваш, отдолу на... Някакви ями ли има тук? Ями всичко има, бе, какво има? И минаваш по някакъв, много тясно е някъде, едва минаваш. Uh-huh. Нали, то има пропадане с годините, то да не е да, магистрала или пътека да минаваш някъде, еко добре, пътек. Добре, че не слагаш. Еми, какво? Няма, да. Еми, в принцип ще дойдам такова, защото там много задърено. Ако мога пак да разрям. Има човек вътре, бе. Ти не си бил сам, бе. Ти не видя ли нещо? Какъв човек, бе? Какъв човек? Ти кой ти има, бе? Виж, някакъв образ има за тебе, се появява нещо за малко нещо. Аз не виждам какво става. Какъв образ, бе? Не знам нещо. Абе, някой сенки, какъв образ, бе? Какъв такова, тъгоня? Хубаво, ще го видим на компютъра. Някой сенки на такова има, бе? Нещо не се вижда, ама на малкия екран. Чакай, бе, дай. Ще го видим. Хубаво, де? Хубаво, чакай, бе. Хубаво на лаптопа, не можеш да го прифърваш? Ще бе, можеш, ще го видим.
Яве, я дай това, бе. Има такова нещо направо, дай да се махаме от тук. Абе, иди вземи лаптопа, бе, дай, бе. Таблет искаш да кажеш, лаптоп? Таблет, лаптоп. Кво има той? Той е някаква такова, бе, човек. Той е някаква сянка от, може би. Ти да знам. На, прифърли го, можеш да го прифърлиш. Ще излезем на мъка, ще го видим, ще видим. И не стоим в тази пещера тук, а сега че почнах да тръпи. Дай да излезем да се махнем тук, че ще отнеме то, докато прехвърли на бутото. Чай да взема тази камера, че аз се сложих тук вече. Най-накрая. Се измъкнем тук. Давай, ризинай. Няма да лазим 5 часа тук. Много толкова. Да. Носи ти таблета, да видиш, чай да го пусна да ти покажа, прехвърлих нещата, да видиш какво се вижда на малко по-голям екран. Има нещо, аз ти кажа. Има. Има ти как, ама не си го забелязал, не си го усетил, какво е нещо? Не, бе, аз само се сложих камерата една скаличка такава издадена с прожектора да свети срещу мен и почна да разказвам, седнах да почина, бе, човек. Аз се убих от пълзене от таковане. Ама нищо, нито съм видял нещо, нито съм чул нещо, нито нищо. Вътре е задушно, топло е. Ама като седнеш, може би, защото нали, сядаш, не се движиш, лек хлад така в такова, ама нищо повече ни такова, не знам. Да, аз хубаво усетих, че нещо вътре не ми се влизаше, ама... Абе, аз влизам, аз ще вляза пак вътре. Е, къде ще ходиш, бе? Абе, как? Кажи, стоя да те чакам тук, бе. Няма, бе, само ще видя кой е. Не да разправя ти. Чакай. Няма, аз ще вляза. Еба, за какво ще влизаш? Е, какво е той нещо? Еми, да знам, дай да се приберем вкъщи да видим на големия екран какво е, що е тия нататка, как може да влизаш. Ние тук го видяхме. Ти сам ще влизаш, добре ли си? Е, нали бях там, какво ами, е? Не, еми... Сега ти, дай да оставим друг път, ако трябва, с повече хора. Да не влизаш сам или аз да не стоя отвънка. Да стои пак то... Кой знае, пак ще мине час и половина. Ти докато тиш да се върнеш, не знам. Дай да отидем, ще го видим той нещо на компютъра, кое е, що е. Ай, такова те. Ма хубаво беше да вляда, да видя, може той нещо да се освети, да се види как се ходи нещо. Не знам. Какво е, що е? Голи да има някакъв процеп нещо, някаква дупка да прави светлина. Няма вътре тъмно като рок, ти казвам. Вътре нищо не можеш да видиш. Прожектора свети само в една точка. Насочи го камера да свети долу-горе и камерата да снима ти. То вътре адската такова е. То е тъмно като такова, бе, човек. Не знам, нещо странно такова. Да, ще видим какво е, що е. Без да искаш си станал свидетел на нещо, но ти пък не си го забелязал. Не, аз не съм виждал нещо. Аз нищо не съм видял. Какво стана, бе? Много се разбърза. Какво стана? Много се разбърза нещо. Еми, искам да ви да закостя. Абе, няма. Няма нищо, не са такова. Няма. Не са, ще я писам. Няма, аз видях.
нататък. Видях. От една страна да ти кажа, радвам се, че казах. От друга пък, от друга пък ми стана любопитно. Какво аз? За мен е някаква такова шет, някаква от светлината нещо шет. Какво да е друго? А зато и ти как да вляза? Наново. А, да. Да вида. Ще видим като се върха. Братя, българи, излязах от пещерата. Зима да става вече непоносимо, защото започна трудно да се диша. Вътре е доста влажно и топло. Понякога е така, изведнъж идва някакъв хлад, но това е за кратко време. И затова излязах от пещерата и сега навънка сме и ще ви разкажа за Денчото Пуза, защото има много питания и трябва да довършим тази историйка. Та какво се е случило? След като четата остава ранените, включително и Денчото Пуза, в марата и отпиляват, само Сахат и нещо след това, идват турците. Башибозуци, черкези, и те са бесни, защото виждат многото избити турци и черкези по пътя, ограбеници там, ограбената хазна, взимати всички железа, коне, което имало там, от талигите липсват и така нататък. И турците търсят на някой да се избият чевия. И когато, нали, го казах, нали, предния път, влизат и Денчо Топуза убива тези тримата турци. Турците, нали, се оттеглят, но той е еродиран, нали, умен мъж, умен българин, и знае, че може да му правят капан, за да се мъчат, примерно, да оставят няколко души скрити, и когато излезе някой от марата, нали, да го хванат или да го убият. И той стои вътре. Той стои през целия ден, цялата нощ, на другия ден, на другата нощ, три денонощия стои, чака някой да влезе, но накрая, тъй като измират ранените, турците са избити, те няма как да има стенание и вопли, но по един за тези трети денонощия измират всички хайдути. Остава само Денчото Пуза, който стои на самото стеснение там към хода и с камата чака само някой да се подаде, да може да го уби. Но не чувайки вече стенания, не чувайки това, турците напускат, нали, това място и се захващат там с излачването на другите трупове, това, и под страх ли, под какво повече, никой не посмява да влезе в пещерата. Когато минават тези трети денонощия, Денчо започва, запалва борина вътре в марата, колкото е, нали, да е било широко, запалва една борина и започва да пренася първо хайдутите в едно от проходчета, които извеждат извън марата. Той има вътре от марата, е описано, че има много, може да има десетина. Но това са подмоли, такива проходчета, които отиват примерно десетина 15-20 метра и спират, нали, задънват се сами или стигат до скала. А проходите централните, които може да отиде, са един за излаз, единия, който отива към това. Те са, нали, широки, където може
да се върви приведен, нали, някъде прав и така. И Денчо започва в тези слепите, нали, проходи да извлачва побратимите си и като ги слага един подир друг, в най-дългия успява да ги сложи, когато вече ги нанася ги един след друг, започва да трупа това ходче с камъни, с пръс, камъни с пръс до самия таван, за да може де-факто той там ги погребва, защото знае, че много скоро вече труповите почват, нали, да се разлагат и тогава вонята и това ще стане непоносимо вътре в... Не, че толкова камъните и пръста ще спрат, но до някъде, нали, ще бъде малко по-поносимо. След като нанася вътре труповите на хайдутите, започва, като взима железата и там това на турците, започва и тях да ги влачи навътре в подмолите. Двамата ги слага в един подмол, но другия не може да се събере и го слага и в един, в отделен подмол. Тях подмоли също такива, нали, прохочета ги задънва с камъни, с пръс, с там пепела, който намери, за да може, нали, да освободи тези двата хода, откъдето идват, където може да се излезе, и тези ходови, другите, които, единия, който се говори, че, нали, се свързва с... излиза много надалеко. И какво става? Той стои и колкото в мехчетата е имало вода там на хайдутите, пие само по глътка, без да яде, и тъй като е нямал лекарства и нямал как да сложи на раната нищо, започва да постоянно събира урината си и започва да я налага раната с урина. Не знам дали знаят, нали, малко хора знаят, че урината е много силен дезинфектант и не позволява раната да се подлюти. И в много случаи тя е кръвоспираща и не позволява да се възпали така много раната. Знаейки, че раната му, той е сечен, не е ударен с куршум, знае, че вътре няма олово и няма кода да вади, той постоянно навлажнява тази рана. Но за тези дни, каквото е имало там в турбите на хайдутите, каквото е имало малко хлебец там или някои парченци пастърма, това на това, което е спирано, той всичкото го изява и вече 5-6 дена, дори неделя, докато дойдат това, той не еде нищо само, но вече водата започва да превършва, имала е само няколко глътки вода и ще е бил принуден вече да излиза. Когато една заран вече се е канял да, нали, при всички положения, зарежда пищовите, набучва камити и снабоите и полека-лека, нали, се готви да тръгва, когато чува вънка българска реч. Първо чува шумове, това услушва се, такова се, и когато взема да се подвиква отвътре, разбира, че са хайдутите. И излиза. Просто отчетата никой не е можал да повярва, че толкова дни с такава рана, нали, някой ще бъде останал жив. Но Денчо успява да се съхрани и излиза, нали, навънка. Хайдутите, той разказва какво е станало и хайдутите задънват този ход и качат го на един кон и всички се връщат в бивака на Ерамаская. През нощите няма какво да правят покрай огъна,
Вълчан михука в талията, започва да го разпитват. Кажи сега, какво стана, как такова? И Денчо започва да разказва, че какви ужаси е прекарал през това нещо. След като, нали, погребва турците и хайдутите, ги задънва там в тия проходи, в тия подмоли. Труповите започват, за неделя почва да се разлагат. Вонята няма как да не проникне при него. Вонята е страшна. И той до толкова свиква с тъмнината вътре, а то вътре е тъмно като гроб. Но успява с борината я пали много за кратко, да огледа само, да може да събере около себе си. Пот има за пиене там и турбички. Ако има нещо за ядене, и това е. Това напрежение, което, това очакване, което очаква да влязат турци при него, и всеки един момент е готов, нали, да удари. Спи по... предрямва, събужда се, предрямва, събужда се, унася се. Болката е много силна от раната, но за негов късмет, когато е заспал, когато, нали, е унесен, възможно е и за кратко да губи съзнание, но никой не влиза от турците и това му спасява живота. Много, много неща може още да се каже, но какво да ви кажа, тези хора са друг вид хора, друг вид българи. За съжаление, тези хора са, тези българи са безвъзвратно изчезнали от България и в момента виждате какви българи живеят в родината ни. В много голямата си част, говорим за 2/3 от българските мъже, това нещо е просто като чудо. Те вече не са способни на такива подвизи, не са способни на такова нещо. И не само на такива, не са способни вече на нищо мъжко. За тях толкова. Какво става с Денчото Пуза и с четата? Както знаете, минават години. Когато Вълчан Войвода тръгва за Кримската война, остава четата на Стайко Байрактаря. Там новодошлите, млади, по-луди глави такива, не чуват кой им се говори, няма го Вълчан Войвода да въздаде справедливост. И тогава се случва немислимото. Михука в талията слага няколко души, нали, в ред, но се случва така, че един от тези гръмва, като мисли, че са няколко турци, но това е, те са отделени от една много голяма редовна войска на Ибрахим Бей. Това са 2000 души. Сблъскат се с четата и там вече четата разбива тези 4 билюка. 4 билюка по 500 души ги разбива и останките от тия билюци и с черкези и друг башибозук успяват да погромят цялата чета, като всички са избити. Живи остават само много тежко ранени, Стайко Байрактаря и Михука в талията. С много тежки рани успяват по някакво чудо и да се качат на един кон, който ги успява да ги отдалечи от мястото. Намира ги един чубанин и така успяват да се отърват. Но това са само тия двамата. Разбира се, в тази битка умира и Денчото Пуза след големи геройства. Не само на него, на цялата чета. Всеки може да си представи как 300 души, даже мисля, че тогава нямате 300 души, но да ги сложим 300 души, как унищожават 2000 души.
даже повече от 2000 души. Но разбира се, всички са избити. Всички падат мъртви. Това се е случило и това исках да ви разкажа за Денчо Топуза и за тази пещера, за която, нали, иде реч. И точно в тази пещера много хора не искат да влизат. Както ви казах и преди, старите хора се страхуват. Има нещо необяснимо, което се случва. Аз бях вътре. Вярно е, че задушно, така топло е, задушно е, трудно се диша. И така усетих само един хладен такъв полъх, който мина, може би дух на вятър от единия ход към другия, и това не е нещо. Не съм усетил нещо. Сега защо и как и какво се случва, не мога да ви кажа. Много хора в това питат кога ще вземем да разказваме за Михо Кафталията. Ами скоро време, малко да се починим от тези неща с търсене и това с Вълчан Войвода. След един толеранс, който имаме много да търсим, да преглеждаме, ще почнем да разказваме историята за Михо Кафталията. След това ще разказваме историята и за Зорница. Ами това е. Нека всички, които гледат, да очакват това нещо. И така. Както за Михо Кафталията, за Зорница, така някой ден ще ви разкажа една история за побратиме на Вълчан Войвода, Алтан Стоян. И в него ще ви разкрия някои неща, които малко хора знаят. Ще разберете защо и той е толкова уважаван, какъв хайдутин е бил, какво е правил, макар че в романите съм го описал доста подробно. Но ще разкажем и за него, защото той наистина е един от големите герои на България. Друго за сега няма. Искам да пожелая на всички да бъдат живи и здрави. На всички истински българи да гледат предаванията, дано Господ им даде здраве и щастие. Другото само ще се нареди. Ами, до нови срещи, още един път бъдете живи и здрави. Лета, извън това, което говорихме за Денчо Топуза, за ужасната пещера, искам да ви спомена нещо, което ме кара да се усмихвам, защото отново някои си позволяват да изкарват някакви писания, някакви това не са документи, написано нещо на машина, но това нещо са преписване, това нещо, което аз съм го казвал, което е написано в романите, тъй като то не е от това, като излезе романите. Аз ви казвам, това нещо са минаха повече от 40 години, както съм почнал да говоря за Вълчан Войвода. И някои се мъчат, някои сега пак, ама той бил роден 68 година, ма се казвал Вълкан, другия пък се казвал Петко Вълчан Войводов. Можете ли да си представите за какви идиотщини може още да излязат в опита да се размие
образа на най-великия българин. Можете ли да си представите? Той бил Иван, станал Вълчан, ма Петко Войводов. Какво да кажа? Просто то не е смешно, то е трагично. Ама бил умрял в Румъния, ама бил роден 68, пак живял 105 години, пак такова, пак ходял всичките история едно и също, ама бил живял. Някой да каже, че ама той, кой е роден 68 година, 7 години по-голям, нали се сещаш на къде отиваме, в кои години отиваме? Отиваме в ини, нали, години, дед, да не ги говорим. После умрял в Румъния и в романите съм описал. И съм го казвал 100 пъти. Единствено, който умира в Румъния, се казва Велко Бимбала. Но той, за много хора, дето ме питат и в коментарите, какво означавало Бимбела. Ами, вижте сега, това е името на неговия род. Той на него, на този Велко, му казват Велко Шейтан Бимбелов. Той не е Бимбела, не е Велко Шейтан Бимбелов. Бимбелов е рода. Той се изселва в Румъния и там умира. Описал съм как Вълчан Войвода отива на Велко Бимбала, който му е так отива на погребението. Какво още да се каже на тези хора, нямам идея. Каквото и да се каже, каквото и да се напише, каквото и винаги ще се намери някой абсолютен олигофрен и идиот да тръгне, ама той нещо да каже, ама той нещо, той да вярвал в нещо. Ама вярвай в каквото искаш, бе, приятелю. Вярвай в Аллах, вярвай в Шива, вярвай в Буда, вярвай в каквото си искаш. Говори каквото си искаш. Хората има, макар и вече да са малко в България, има читави хора, истински българи, които знаят историята, знаят какво да вярват и знаят кого да слушат. Пък това, че някои мекеренца нещо подхвърлят, нещо правят, нещо се опитват нещо, това си е тяхен проблем. Това, че Вълчан Войвода имал наследници, как имал 17 деца, че бил женен за монахиня, как тако, това са, който говори против Вълчан Войвода, още един път ви казвам, жестоко ще бъде наказан, жестоко. Значи светеца няма да му прости. Аванта не пускат светците на никой, идиот. Той така ще бъде нареден и да не се чудят откъде им идва. Един, който хули Вълчан Войвода, фана дългата, преди няколко години, дето никой не вярваше, така ще стане. Хем ги предупредих. Сега рете на всички тези, дето хулят, дето си измислят и дето си правят тяхните инсинуации и простотии. Пак ви казвам, всеки има ум на раменете си да разбере. Жалко е само това, че олигофрените и малоумниците в тази държава не намалят, а се увеличават. Ето на предното предаване, където искахме да покажем как лъжат с намирането на съкровища, се намират все още хора и те са поне 5-6 коментара, които аз не мога да ги коментирам просто. Ма то, той като го гледам, май е мушенгия, нали? Майка, гледам, то е наредено. Ама това не е човешкия ум, не може да го асимилира, разбирате ли? Ти показваш как го правиш, показваш, че е фалшификация, показваш, че е измама. И той, ама то май било измама. Абе, тос, или майка му го е стървала като малък на плочките, или не знам какъв трябва да си да пишеш това нещо, бе, човек. Какво друго да ви кажа? То не е смешно, то е трагично. То е трагично. Тези хора не са ли усещат? Не знаят ли какво правят? Не знаят ли какви ги вършат? Не знаят ли какво става? Гледат ги толкова много хора, им четат и коментари и така нататък. То е трагедия. И ние, целият народ, играем в тази трагедия.
Тя даже, то даже вече не е само трагедия ми, трагикомедия. Ами това е, братлета, какво да ви надувам повече главите. Пак ви казвам, живи и здрави. До нови срещи. Дълъг преход и дълъг преход по лявата път. Се очакваха, но чак толкова спък. Ти... Чай да те питам пак. Ти сигурен си, че там не усети нещо, не видя на място? Не да знам, не усети ли нещо? Абе, то е пред мен е тъмно. То цялата пещера е тъмно като рог, бе, човек. Цялата пещера е тъмно като рок. Само сложих камерата, защото телефона не мога да закрепя. Камъкът е такъв отделен и малко по-висок. Нататък всичко е равно. Скалата е по-отвесна, равна такава. И не мога да се закрепи. Сложих тази камера и сложих прожектора да свети към мен. Да мога да говоря, хем да почина, хем да говоря. После кога ще говоря? Да сме вътре, да говорим за тези неща, да говорим за Вълчан, да говорим за Чета, да говорим за... ранените убийците и така. Ама нищо не съм видял, нито съм чул нито нищо. Пак ти казвам, вътре е топло, нали, задушно, защото лазиш. Обаче... Аз ако бях влязал и снимал, може би щях да го видя. Но... Или... Не знам, аз нищо не съм видял. Не съм... И тук сега на камерата се вижда някакво такова отражение синкаво, ама може да е от камерата. Може някакво отражение, знам, и на компютъра ще се видя най-добре, на големия екран ще ами, видя. На той... Нали го прехвърли? На таблета ли? На таблета го прехвърли, ама много е ситно. Вижда се нещо, някакво синкало такова. Не мога да кажа кое. Просто може от камерата, от самата светлина, от той да е нещо, не знам какво. Ама аз не мога да видя нищо, защото той нещо, на той като го гледаш, то е зад мен. Аз гледам напред към камера. Сега ще стане ясно, като се прибинеш, ще го видим на големия екран, ще се разбере точно. Нищо, аз нищо не съм. Не мога да кажа такива работи, които съм видял, не видял. Ама. Ето, вижте сега, минах доста път и тук наближавам, като че ли има някакви индикации малко да се прошири това нещо, но дано да има нещо да се разшири малко, да седна да почина, защото тук е такъв ужас, че не може да се мине. Трябва да прескачам, почвам да прескачам камъни, почвам да минавам и влизаш надолу, нагоре, престеснени и така е, не може. Ще гледам колкото е възможно. Братлета, уморих се, много труден преход, много задушно, много тягостно. Стигнах до тези проходи, които са в буквата У и оттам се вижда, че големия проход е задънен много и има още няколко други, които продължават на различни страни. Но
Не съм вече в състояние, не знам колко време съм тук. Тук има едно уширение като заличка. Може би колко е, мога да го определя точно, но сигурно 5 на 3 на 4 нещо такова, или 6 на 3 на 4 нещо. И слагам срещу мене, сложих срещу мене камерата и прожектора и сядам малко да почина, да отдъхна. И за да мога и някои неща да ви кажа. Сами виждате на видеото, че преходът е страшно труден. Правиме всичко възможно, нали, да се добереме до отдушник или пък до някой процеп, да може да пуснем камера и да заснемем, да намерим вълчана вода. Но е страшно трудно. Страшно трудно е и просто нашите усилия за сега са напразни. Направихме много. Опитваме се, но както виждате, минаваме през какво ли не. Трудни преходи, много е тягостно такова, както казах, и просто не знам друго какво да ви кажа. Продължаваме, защото може би самия светец не иска да го намерим и не знам. Ние продължаваме с опитите да видим какво ще стане. Просто правим всичко възможно. Виждате през какви неща ми преминаваме, опитваме всички начини, опитваме всяка една информация, която е дадена от тук, от там, къде може да се отиде. И просто искаме да го заснеем. Ние по-ше един път казвам, че не искаме да влизаме вътре, защото да влизем вътре е невъзможно. Просто знам го, че е невъзможно да се влезе, но искаме само да го заснеем. Сега някой, че можело, че през отдушник не можело, това нещо ще видим и да се доберем до самата пещера, където е вълчана вода. Оттам насетне ще му мислим, но много е трудно, виждате, че навсякъде е задънено, навсякъде има пречки, навсякъде има капани, навсякъде има такова. Просто нещата не са така лесни, както някой си мисли. И продължаваме да видим до къде ще стигнем. Сега просто друго какво да ви кажа. Виждаме, че самата по-голяма водая, която изглежда са били хайдутите, и тя е задънена. Дали хайдутите са нарочно задънена и хайдутите са останали там, където са починали от раните си, където са умрели, това нещо не мога да го кажа, но пещерата е отново много задънена. Така че ще търсим и друг ход, ще търсим и други начини. Ако трябва, ще се върнем отново в онази другата пещера, от която, нали, се говорят старите хора, че е имало. Виждате, че опитваме, правим всичко възможно. Пък сега, на който му харесва, харесва. На който не, си е негова работа. Ей, този прожектор падна, майка му стар. Абе, извадя другия прожектор. Вече да такова. Излизам. Спит.
църква. Я речи Михо, я думай, кой но ще си ва увази. Довадя още прескача, високи порти товари. Пашия още войвода, вълча на дек му думате. Мигу си синджил захвана, захвана още изправи. Дея в очи си победа, я чуй ме бей, о, послушай, ту иде ту ще ти порека. Тъмно ми беше, не видях, мърла ми беше, не познах. Пеят веч песен без нея, без нея още нарежда. Утре да го сечете, горе на сами позлука. Пазвам ти Михо карака, крив и ми слезе хеса път. Михо пазвам ти посече и прихайду.